следите на душите, Майкъл Нютон. Клиентката ми в следващия случай сама е сложила край на миналия си живот. Тя разказва за изпита си в библиотеката за тази постъпка. Покаянието в духовния свят често започва от тук. Понеже ще се спра подробно на случая й, смятам, че моментът е подходящ да направя кратко отклонение от темата за библиотеката и да отговоря на някои въпроси, които са ми задавали за самоубийството и възмездието за него в духовния свят. Когато работя с клиенти, завършили предишния си живот сами, няколко мига след смъртта, повечето от тях възкликват: «Господи, как можах да направя такава глупост?» Това са физически здрави хора, не страдащи от мъчителни заболявания. Отношението към човек, млад или възрастен, извършил самоубийство, защото влошеното физическо състояние го е направило непълноценен, е различно от това към онези, които са имали здрави тела. В първия случай, когато душата се завърне при групата си, е обградена с топлота и разбиране, докато във втория среща известен укор. Установих, че душите не изпитват чувство за провал или вина, когато са потърсили избавление в смъртта. Ще дам реалистичен пример за такава смърт с избора на брат и сестра в раздела за свободната воля. При непоносимо физическо страдание имаме право да се освободим от болката и унизителното положение да се отнасят с нас като с безпомощни деца, чийто живот се поддържа от изкуствени медицински системи. Откривам, че няма нищо срамно в решението на една душа да напусне неизлечимо болно тяло, като прекрати живота си със собствената си ръка или с помощта на състрадателен болногледач. Работил съм с доста хора, извършили опит за самоубийство години преди да се срещнат с мен, и чувствам, че сеансите ми са оказали ползотворно влияние. Някои от тях все още бяха емоционално объркани, а други вече се бяха отърсили от мислите за самоунищожение. Едно от нещата, в които се убедих, е, че трябва да се отнасяме сериозно към хората, твърдящи, че мястото им не е на земята. Възможно е това да са потенциални самоубийци. Класифицирам такива клиенти в следните категории. Първо, млади, много чувствителни души, които са започнали преражданията си на земята, но са прекарали малко време тук. На някои им е трудно да се приспособят към човешкото тяло. Струва им се, че съществуването им е застрашено, защото тази форма на живот е жестока. Второ, млади или по-възрастни души, прераждали се на друга планета, преди да дойдат на Земята. Ако са живели в светове, които не са така сурови като земния, могат да бъдат потиснати от примитивните емоции и плътността на човешките тела. Това са хибридните души, на които се спрях в предишната глава. Основният им проблем е, че чувстват телата си чужди. Трето. Души, недостигнали трето ниво, които се прераждат на Земята още от създаването си, но не се съчетават добре с сегашните си тела. Приели са договор за живот в тяло, чието физическо его е твърде различно от безсмъртния им характер. Изглежда, че не могат да намерят себе си в наше време. Какво се случва с душите на здрави хора, извършили самоубийство? Споделят, че се чувстват засрамени пред своите водачи и приятели, защото в предишния си живот са нарушили споразумението. Това е загуба на самочувствие поради пропиляна възможност. Животът е дар. Всеки получава определено тяло след дълъг и задълбочен размисъл. Ние сме отговорни за телата си и това е свещено доверие. Особено когато млад, здрав човек предприеме това действие, водачите ни смятат постъпката за крайно незряла и за бягство от отговорност. Духовните магистри разчитат на смелостта ни да довършим нормално живота си в здраво тяло, независимо колко е труден.
проявяват безгранично търпение към нас, но ако многократно ги разочароваме, като извършваме такива актове, не са така всеопрощаващи. Работих с млад клиент, който бе направил опит да сложи край на живота си година преди срещата ни. По време на хипнотичния сеанс открихме доказателства за самоунищожение в предишни прераждания. Когато застана пред магистрите от съвета след миналото си прераждане, един от старейшините каза следното: отново пристигаш рано и сме разочаровани от теб. Нима все още не си разбрал, че изпитанието става по-трудно с всеки нов живот, от който се откажеш. Поведението ти е егоистично поради много причини. Не на последно място мъката, която донесе на онези, които те обичаха. До кога ще продължаваш просто да захвърляш съвършено здравите тела, които ти се поверяват? Уведоми ни, когато си готов да престанеш с самосъжалението и подценяването на възможностите си. Не мисля, че съм чувал член на съвета да се отнася по-строго с някоя душа заради извършено самоубийство. Няколко месеца по-късно този клиент ми писа и сподели, че винаги, когато в главата му се прокраднат мисли за това, ги отхвърля, защото би искал да избегне подобен разговор с старейшините, след като отново е посегнал на живота си. Едно малко постхипнотично внушение му помага лесно да възстановява тази сцена в съзнанието си и споменът за нея винаги го възпира. Когато здрав човек посегне на живота си, с душата му се случва едно от следните две неща. Ако не е повтарял многократно тази грешка, много скоро по своя молба се връща на земята, за да компенсира пропиляното време. Често по-малко от 5 години след смъртта. Повечето такива души са убедени, че е важно отново да се качат на трамплина за скокове, след като в миналия живот са се приземили по корем. Все пак, като хора, имаме естествен инстинкт за самосъхранение и повечето души добросъвестно се грижат за оцеляването на обитаваните тела. Онези, за които проявите на слабост, когато животът става тежък, са се превърнали в модел на поведение, отиват на местата за благотворно покаяние. Те не представляват ужасяващ пантеон в някаква злокобна местност, предназначена за душите на грешниците. След като прекарат известно време в нещо подобно на пусто чистилище, понякога тези души сами пожелават да бъдат изпратени в красив планетарен свят, с вода, дървета и планини, но никакъв друг живот. На тези уединени места нямат контакт с други души, освен редките посещения на духовен водач, който им помага в размислите и самооценката. Изолираните зони имат различен облик, но признавам, че ми се струват много скучни. Може би именно това е смисълът. Докато наблюдавате следващите няколко мача от скамейката, съотборниците ви продължават да срещат предизвикателства в новите си прераждания. Лекарството изглежда ефикасно, защото душите се завръщат при групите си с свежи сили, но знаят, че са пропуснали много възможности за развитие, докато приятелите им напредват. Все пак има и души, които никога не успяват да се приспособят към земята. Зная, че някои от тях в бъдеще се прераждат в други светове.